Здравейте отново с въпросите, които ни изпращате на електронната поща, скъпи приятели. Два въпроса, свързани с състезанието в Монако. Николай Николов пита дали, особено на фона на всичко това, което видяхме в Майами, за да запази мястото си Монако в Формула 1, не е по-добре да се премахне, примерно, новия шикан, да има една много дълга диаре зона до Табак и в крайна сметка състезанията да станат по-интересни. А Мартин Гърбев се интересува от повече подробности за Гран-при на Монако като цяло. Аз мисля, че за Гран-при на Монако като част от Формула 1, като изключително важна дестинация, много сме говорили и според мен, действително с малко промени по трасето, би могла да се увеличи още малко скоростта и да се направи така, че да има повече възможности за изпреварване, но все пак те пак ще бъдат много ограничени, защото мястото е изключително тясно, а пък по-високата скорост създава много предпоставки за евентуално тежки удари в мантинели, в ограждения, при положение, че там няма никаква възможност да се направи зона за сигурност. И аз не мисля, че ще има промяна в това отношение. Монако ще остане като едно много специално място за Формула 1. Сега, дали обаче състезанията ще се провеждат всяка година, това е друг въпрос. Защото, знаете, това е перлата в короната на шампионата във Формула 1 в продължение на десетилетия. Единствената надпревара, която не плащаше нито един долар домакинска такса, но пък за сметка на това княжеството поемаше всички разходи по изграждането на трасето, по изграждането на тези трибуни, по създаването на тези трибуни, които между другото са доста скъпи. И тези разходи наистина са изключително големи. Пристигането на толкова много звезди и на важни хора от бизнеса точно за това състезание винаги компенсираше в огромна степен и разходите, и присъствието на надпреварата във формулата, нищо, че наистина една най-малка част от състезанията са скучни. Сега обаче влизането на Майами, до година Лас Вегас. Малко или повече света се променя. Монако, Франция, изобщо Европа нямат онова значение, ако щете, чисто геополитически, каквото имаха само до при 10-20 години. Така че всичко се промени, според мен. Няма да бъде изненада, ако в една малко по-далечна перспектива Монако не бъде домакин всяка година. Дори да подпише договор сега за някакъв период от време, било то по-къс или по-дълъг, според мен няма да бъде изненада, ако те действително не успеят да запазят мястото си. Защото, освен всичко, чисто логистично, това е едно много тежко състезание за отборите във Формула 1. Те винаги в някаква степен са недоволни от това, че мястото е много малко, че част от оборудването е доста далеч. Целите екипи от Формула 2 са в паркинга под океанографския музей. Пътуването, придвижването в претъпканото княжество също не винаги така носи особено удовлетворение. Големи звезди, като Хамилтън, примерно, има там допълнителна охрана, само и само защото пък контакта с публиката, евентуалната опасност, ако щете, дори сега при корона кризата и всички тези неща е по-голяма. Тъй, че Монако, според мен, ще си запази мястото във формулата, но затваряйки въпроса, аз не бих си изненадал, ако действително не е всяка година. А що се отнася до промените по пистата, не мисля, че са възможни. Напротив, този нов шикан, нов той е от 80 и някоя година, колкото си спомням. Този нов шикан просто беше създаден именно за да се намали скоростта още в онази епоха, даже и 70-те години. Така че вероятността да се премахне и да стане по-бърза пистата, според мен, не е много голяма. Не виждам място, което също може да се промени, така че да се създават повече възможности. Примерно, част от сградите се разрушават, но на тяхно място се изграждат нови, супер луксозни, много красиви, но буквално на съвършено същата линия на тротуара, на която са били старите. Примерно на Бори Ваш, качването след Сен Девот, след първия завой, има
две много красиви нови сгради, които бяха построени тук последните години, които са наистина прекрасни, но са абсолютно на тротуара на същото място, на което бяха и предишните. Същото се отнася и долу след Фивата. Така че това е като разположение на Монако. Според мен ще си остане обаче винаги едно от най-красивите места, най-малко за гледане на Формула 1. Със сигурност е едно от най-скъпите. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.